Викам на Б. F3 от цената, така ще цъкам очета. F. Добре дошъл. Взема екипировка. Идеш парите свърши. Аз отивам на Б. Не. Не бе, не. Кой купи тази темка? Аз. Ми так, ай ходи на Би, ходи, аз ще гледам шорт. Чета пак ще пробват би според мен. Не. Стой на насе. Колко? Що кой на лонга? Един би. Двама би. Дева. Кой? Трима би. Отивам на Би. Да, Слез един, насе. Браво. Що кой на лонга дева? Залагат ли я? Нормално, да, защо го казах кой на лонга. Добре ми так ще идам и ме ще отрепят топето го килна. Не е топ фон. Ама страда. Топ беше жив още. Кой ги само ли от лонг, че не снайпери? Един е много малко на лонга. Къде е на би? Не, нас. Фак. Имам смок. О. Браво, бе. Дай през смока. Един лонг до колата. Да, знам. О, много аз пък флаш каза имам граната. Дефюз. Пази. О, браво. Къде е бил, бе? Ето тук долу. Good job. Много добре. Лузърс Не бе. бе, добре играем.